Господи, помилуй. Прати небеси волат на тия свои раби, Красимир и Мария. И дай на тая рабиня във всичко да се покорява на мъжа, а на този си раб да бъде глава на жената, за да преживеят според волята ти. Добре, като сега, нали? Ще е това. Се хареса? Щом сега се покоряваш, добре. Благослови ги, Господи, Боже наш, както си благословил Авраам и Сара, Исак и Ревека, Яков и всички патриарси. Благослови ги, Господи, Боже наш, както си благословил Йосиф и Асенета, Мусей, Сефора, Йоаким и Анна, Захария и Елисавета. Запази ги, Господи, Боже наш, както си запази Ной в ковчега. Запази ги, Господи, Боже наш, както си запази Йона в китовата отроба. Запази ги, Господи, Боже наш, както си запазил светите тримовци от огъня, като си ми изпратил роса от небето. И нека да на тях у нас радост, която имала блажена Елена, когато намерила честния кръст. Спомени ги, Господи, Боже наш, както си споменал Енохсим и Илия. Спомени ги, Господи, Боже наш, както си споменал светите 40 мъченици, като си ми изпратил от небето венци. Спомени, Господи, Боже наш, и отканили ги родители, за техните молитви закрепват основите на домовете. Спомени, Господи, Боже наш, рабите си младоженството са събрали днес за тази радост. Спомени, Господи, Боже наш, раба си Красимир и раби си Мария и ги благослови. Дай им плод на отробата, добри чеда, душевни и лесно съгласие. Възвеси ги като кедрът на Ливан, като лоза доброкоместа, дай им класно семе. Тако имат всичко достатъчно, дават изгодно за всяко добро и благоклонно на Тебе дело. И нека да синове на синовете си, като маслини клони около трапезата си, и като благоговедят пред Тебе, да просветнат като схила на небе в Тебе, нашия Господ, комуто подобава всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа се помолим, Господи, помилуй. Боже свети, който си създал от пръст човека и седне от реброто му си направил жена. И си е съединил с него за помощник нему, подобно така било угодно от Твоето величие, да не бъде човек сам на земя жена. Съедини ги в съгласие, венчайте ги от едната, дай им плод от отрова и да добият добри чеда, защото на Те Твоя властта и Твоя царство и силата и славата на Отца, Сина и Святаго Духа, сега и винаги и во веки веков. Амин. В името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. Венчава се Божия раб Красимир с Божията рабиня Мария в името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. Венчава се Божия раб Красимир с Божията рабиня Мария в името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. Венчава се Божия раб Красимир с Божията рабиня Мария в името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. Венчава се рабинята Божия Мария с Божия раб Красимир в името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. Венчава се рабинята Божия Мария с Божия раб Красимир в името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. Венчава се рабинята Божия Мария с Божия раб Красимир в името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай. Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай. Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай. Искаха от Тебе живота им даде. Ти положи на тях благослови на веки, развесели ги с радостта на лицето си, в премъдрост. Ще се чете и с посланието на светия апостол Павел до евреите, да внимава Божий. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си във всичко, както на Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата и Той е спасител на тялото. Но както църквата се покорява на Христа, така и жените да се покоряват на мъжете си във всичко. Вие, мъже, обичате жените си, както и Христос обикна църквата и предаде себе си, за да я освети, като и очисти звонната баня чрез Словото, за да представи на себе си ставна църква, която няма петно или порок или нещо подобно, но да бъде света и непорочна. Тъй са длъжни мъжете да обичат жените си, както и телата си,
Който обича жена си, себе си обича, защото никой никога не намразва плътта си, а я храни и съгрява. Както и Господ църквата, понеже ние сме членове на тялото му от плътта му и от костите му, затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си и ще бъдат там от една плът. Тази тайна е велика, но аз говоря за Христа и за църквата. Тъй всеки един от вас така да обича жена си, както обича себе си, а жената да се бои от мъжа си. Алилуя, алилуя, алилуя. Премъдрост, застанете прави, за да изслушате Светото Евангелие. Мир на всички. Ще се чете от Светото Евангелие според Свети Евангелист Йоан. Слава Тебе, Господи, слава на Тебе. Да внимаваме. По това време имаше сватба в Кана Галилейска и Исусовата майка беше там. Покан беше на сватбата също Исус и учениците му. И като се привърши виното, казва Исусу майка му, вино няма. Исус и казва, какво имаш ти с мене, жено, още не е дошъл часът ми. Майка му рече на служителите, каквото ви каже, направете. Имаше там 6 каменни делви, поставени сами по юдейския обичай, побиращи по 2 или по 3 мери. Исус им казва, напълнете делвите с вода и напълниха ги догоре. Тогава им казва, налейте сега и занесете на стария сват. И занесоха. А когато стария сват пуснал водата, що се бе превърнал на вино, и той не знаеше отде е това вино, а служителите, когато бяха водонесли водата, знаеха, той повика младоженеца и му каза, всеки човек слага първо доброто вино и когато се понапия, тогава по-долното, а ти си запазил доброто вино до сега. Така Исус сложи начало на своята часа в Кана Галилейска и яви славата си. И учениците му повярваха в Него. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Господи се помолим, Господи, помилуй, Господи, Боже наш, който своето спасително разпореждане си удостоил със своето присъствие в Кана Галилейска да покажеш брака честен. Сами сега рабите си Красимир и Мария, които си е благословил с един с друг, запази в мир и единомислие. Направи брака им честен, опази теглото им неопетнено, благоволи тяхното съжителство да остане непорочно и ги достой да достигнат дълбока старост, като изпълнява Твоите заповеди. Защото Ти си нашият Бог. Бог да милуваш и спасяваш. И задната на Тебе става отправяме с безначалния Твой Отец, Пресветлия благ и животворящ от сега и винаги и во веки веков. Амин. И удостойни владик, с дразновение, неустанното се осмеляваме да призваваме Тебе, Небесния Бог Отец, и да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ги днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството, силата и славата на Отца и Сина и Святаго Духа сега и винаги и во веки веков. Амин. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа. Тебе, Господи. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Всеки път питам младоженците, колко би напълна чашата, малко, средно, отгоре или... Умовете, какво ще кажа? Господа, помолим ся, Господи, помилуй. Боже, който си всичко сътворил със своето могъщество, утвърдил си вселената и си украсил вече на всичко, сътворено от Тебе, като даваш и тази обща чаша на сечетата брачно общуване, благослови с духовно благословение. Защото се благослови Твоето име, се прославя Твоето от Царство, от Отца и Сина и Святаго Духа, сега и во веки веков. Амин. Нагледната думата обща, запомнете. Само женца взимаш това и пиш 3 глътки, стигаш до средата, булката добива до края. С 3 глътки. Не може. Але булка. 3 ли? Не, малко. Тя не може много. Александър, я вземите същичките. И сега какво стана? Някой каза сипва, аз сипва някой да спие. Ако един ме смача, го си потърся да супа малко. Стига точно. Не мога да го изпия. Мога да го изпия. Защо?
си го разделим. Айде, Разделя всичко. каква чаша? Разделя си малка чаша. Мария, да си на Айде, и ти ще пиеш. Айде, на тебе е Спаси, спаси, спаси. Вие като идвате в тази църква, не знаете ли, че трябва да сте тренирани преди това? Пиеш, горчи малко в началото, после като умая. Никой деба име во чреве, и роди сина Емануила, Бога же и человека восто, имя Ему Его же величающее, Дево облажаем, святи мученици, добре страдачествувачи, и венчавши ся, молите сяко Господу помилувати ся душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвалом, мученику радование, и же проповед Троица единослушная. Заставайте се на места. Като Исак, омъжи се като Яков, ходейки в мир, изпълнявайки в правда Божиите заповеди. И ти, невесто, възвеличи се като Сара, развесели се като Ревека, омъжи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредите на закона, защото Бог той е благоволил. На Господа се помолим, Господи помилуй. Боже, Боже наш, който си отишъл в Кана Галилейска и се гласил там брака, благослови и тия твои раби, които по твоя промисъл се съчетаха за брачно общуване. Благослови го, кога влизат и кога излизат, направи изобилен с блага живота им, възприеми венците им в своето царство, като ги запазваш, неосквернени, непорочни и недостъпни за злобни замисли во веки веков. Амин. Да преклоним главите си пред Господа, Отец, Син, Свети и Дух със света, единосъщна и животоначална Троица, едно божество и царство да ви благослови, да ви даде дълъг живот, добри чеда, напредък в живот и вяра, да ви изпълни с всички блага на земята, да ви удостои да получите и обещаните блага по молитвите на Света Богородица и на всички светии. Амин. Слава на Тебе, Христе Боже, упование наше, слава на Тебе, слава на Отца и Сина и Света Духа, сега винаги во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Христос, истинският Бог наш, който със своето идане в Кана Галилейска показа, че бракът е честно дело, породи молитва на своята пречиста и пренепорочна свята майка, на светите славни съхвани апостоли, на светите боговечени царе и равноапостоли Константин и Елена, на свети великомученик Прокопий и на всички свети да ни помилва и спаси като благ и човеколюбец. Амин. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Има традиция, когато на всяка служба свещеникът да проповядва. Надявам се, че чухте молитвите, които са много хубави, много съдържателни. Всички блага на земята, които Господ е обещал, да дойдат във вашия дом. Да получите всички блага на небето, които Господ е обещал, че ще получи, и вие само се обичате и нещо друго. Да знаете, че Бог днес почва проблемите. Само ще се помагате един друг. Нали така? Наблегнах на думата общо, като две чаши. Защото когато е всичко ви общо, обичате се, грижете се, един на тук, търпете се, има такъв момент. Трябва да се търпите понякога. Са няколко наставления, които са извън написаното в книгите, които знам от личен опит. Така, слушай жената за всичко. Слушай за всичко. Разбираш какво означава.
отиват и избират кола. Тя избира. Не грешат. Килими, цветове, завеси, дамаска на там, които жените да избират всичко, там не се мисли. Мъжете, сега, за мен нищо повече, след малко повече, защото по-такива същества и с брака се променят. Не знам кой го прави, но го прави. Мъжете си имали понякога така малко лично време, никога не го лишали от неговите си лични неща. Никога. Защото ще мине време, ще изрим като вулкан и тогава имаш някакво хоби, нещо. Добре, никога не дей. Моята вълка така ще да ме спре в някакви неща и накрая се отказа. И се ме дала пълна свобода, да се опари. И да се опариш. Просто му позволява лично да си бъде мъж с приятели, за да видиш в футбол там, каквото и да е. То няма да е редовно. То ще дава себешко повече. Така, за родителите. Чухте, че се каза, че как беше? Ще остави човек баща си и майка си. От тук нататък финансова, морална подкрепа, особено финансова. И в най-скоро време да ви видя така, нали, с бабушките, щетата, каквото са. Освен да венчавам, става църква, може да правим и кръщенки. Може да правим куме, колко момчета да пуснем тук. А момичета за комата да бъде кръстница. Добре. С заедно си заукнете срещите. И въпросът е кой ще ги пази. Винаги този въпрос го задавам от 99-та. Тогава съм по-популярен. Чухте ли думата обща? Ние. Няма тя, аз. Ние. Няма аз. Няма аз, няма тя, няма има ние. Традицията, пожелавам ви следното, не, задължавам ви. Тия свещи, всяка година на тая дата на Петров ден, 29 юни, си ги палите да горят известно време. И за по-сигурно си ги разгрифете 126 пъти, на 127 с хубавите проверяваме как са нещата. Веднъж годишно ги палите, не повече. Живи и здрави. Така, сега, комата, ти си подготвила нещо там, или което беше, заставаш в това. Благоденственное мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани его на многое лето.
големия град. И когато тези двама души се срещнат и очите им се намерят, цялото минало и бъдеще губи значение. Важен е само този момент. Нека станем на крака и с аплодисменти да посрещнем двама влюбени, казали своето голямо да на общия си път в живота. Тя, Мария, той Красимир Вишкове и техните кумове Красимир Георги и Елена Пелатарови. Повялото отново на живота усипано с цветя и под помоцата дъга ще ви поканя да преминете заедно ръка за ръка, а полуката да достигне мрачно да горитне силно, така вода да върви семейния живот. 2 метра вода, 200 години съвместен семейен живот. Има дни, които бихме искали да запомним за цял живот, специални, вълшебни. Това е вашия ден, сватбеният. Нека вашия общ житейски път бъде обсипан с цветя, както тази бяла пътека в днешния ден. Нека любовта бъде ваш постоянен спътник. Правете разумни компромиси и помнете, че света ви обича и има смисъл вие да му отвърнете със същото. С тези пожелания ви посрещат вашите родители, скъпи младоженци, и в унисон с българската традиция вашата майка ще ви поднесе по къщи хляб. Айде помолим майката. Аплодисменти, не чувам още аплодисменти. Вашата майка ще ви поднесе по къщи хляб и сол. За да бъдете свързани във вечен съюз и продължавате смело препятствата по вашия общ път. И къщи хляб и мед. Точно така и къщи хляб и мед. За да ви е сладък живота и да се пробудили като пчелата, даряваща хората със своя плод и мед. Още веднъж аплодисменти, дами и господа. Вашите родители ще ви подкрепят навсякъде и във всичко, и в трудни, и в радостни моменти. Достатъчно е само да се вслушате в техните съвети, базирани на житейския им опит. Съществува поверие, че счупеното носи щастие. Скъпи младоженци, ще помоля шампанското. Благодаря ти. Скъпи младоженци, ще ви помоля да приемете чашите с пеливото шампанско. Сега отпиваме глътка до дъно. Нагоре на здраве. Силно пием, отпиваме. Да се обръщаме назад, хвърляме силно чашите назад. Силно. Хвърляме назад чашките. Хвърляме лекичко внимателно. Точно така. И сега тук е ред на кума, да чуем кума, който ще каже едно голямо какво? Горчива! Горчива от кума за малото семейство. Аплодисменти. Вашата майка Лазарина ще запали златния пламък, който ще носи топлината и уюта в семейството и във вашия дом. И така продължаваме нагоре. Сега бяла пантелка. Бялата пантелка. Заповядайте. Бяла пантелка ще свържи двама ви. Точно така, бяла пантелка ще свържи двама ви. За да сте заедно за винаги. Аплодисменти, дами и господа. И сега тази чаровна дама ще ви отведе до специалната маса, която е направена специално за вас, скъпи младоженци, на която сте поканени да седнат и вашите кумове. Още веднъж вашите аплодисменти, благодаря ви. Уважаеми гости, от името на нашите младоженци и техните родители, от името на кумовете, заповядайте на сватбената трапеза, а сега ви желая добро настроение и приятен апаратив.